Намираме се в Гърция на височината Яребична, която през 1918 година е свидетел на много драматични събития. Тук българската армия губи много важна битка, която води до погрома на Първата световна война. What did you find? Човека директно намери шрапнел от граната? Grenade? Граната, да. Граната. Say hi to България, Янис. Hello to България, красива. Първа находка. Всъщност това ще правим тук. Моят приятел има музей малко по-надолу в града, който ще посетим, който пълни изцяло и само с находки, които съвсем сам намира избойните полета. Снаряд. България. Намерихме си тайноградка от българските ограждения. Продължаваме надолу, откъдето всъщност французите са се качили към българските позиции, които се намират над нас, и продължаваме да намираме артефакти. Тук продължавам аз да се прибивам в колчетата от българските ограждения. Ето виждате, това е колче от българското ограждение. Тук също, ето вижте, Янис намери. Вижте какво става тук. Това са гилзи от френската артилерия. Явно тук е имало оръдие. Вижте какво излезе. Ме избухнал снаряд от Първата световна война, 75 мм. Все едно просто тук що е свършила битката, а не преди 100 години. Отренка граната. Българска. Българска? Българска. Виж, дори не е избухнала. Still alive. Българска граната от Първата световна война. Все още жива и здрава. Намерихме си френска консерва. Консерва. Тук виждате направо едно направено гнезденце и от тук може би нашите са причаквали противника да дойде. Тук навсякъде има бодлива тел и колчета за бодлива тел, които намираме в рамките на половин час. And what's that? It's oil. За смазка за оръжията. World War I? Yes, of course. И е все още пълно. Уоу! Вижте какво намери човек. В граната. Намери се. Вау! Welcome to my... Добре дошли на мястото, където работата ми оживява. Добре дошла. Моя красива България. Ще видите много интересни неща вътре. Реликви от Първата световна война. World War I.